Деца, днес ми е на гости професор Велинов. Той е завършил космическа физика и работи към института в БАН. Той ще ви разкаже за космическото бъдеще на човечеството. Той много добре познава първите космонавти български, ще ви разкаже и за тях. И да ви кажа, че негова формула се използва и до ден днешен в изчисленията на НАСА. Така че имаме много интересен гост и се надявам накрая на неговата презентация да му зададете и въпроси, които на вас са ви интересни. Започваме ли? Да. Благодаря. Темата на днешната беседа, то няма да е логическа лекция, беседа, разговор. Ако има някой въпрос, ако нещо не е ясно, може спокойно да дигнете ръка и да веднага да се реагира. Така са в нашите научни среди. Задава се въпроси, става скандали, така се развива науката. Борба между мнения. Космическото бъдеще на човечеството в момента нашата планета влиза в нова, така да се каже, фаза, нова епоха, епохата на Водолей, на високи технологии, на високи научни постижения. И поради това този въпрос е много актуален. Сега, какво значи космос? Значи космосът това е всичкото, всеобятното. Може да се каже Вселена. Има славянска дума всемир. Както казват гръцките философи, всемирната космическа хармония. Значи всемир, това е космос. Космоса има и философско значение. Означава порядък, хармония, подреденост, обратното на хаос. И Платон, основателя на модерните философии и наука, Питагор, те казват, в космоса е порядъка, хармонията, а долу на Земята е хаос и противоречат. Космос означава и красота. Звездното небе е много красиво. Вие били ли сте на Мусала? Да. Нощно време гледали ли сте звездите? Колко са ярки? Много красиви. Защо? Понеже няма атмосфера, горе малко атмосфера има над нас и понеже е много чиста атмосферата, затова там звездите са много красиви. Много красиво звездно небе има. Мусала, най-високата точка е най-добре, най-красиво. Така че космос означава и красота. От тук и думата козметика. Значи космически, като се каже, и козметически, те са еднакъв корен имат. Козметиката е наука за разкрасяване, наука за красотата. Така че, когато се каже космос, това означава и красота. Но не само това. Например, в конкурсите за красота, всяка година правят Мис Свят, най-хубавата жена в света. И аз съм забелязал, че втората или третата е много по-красива от първата. Защо така? Защото, аз ще кажа, защото първата може да не е най-красива, но е много умна, много интелигентна, много добродетелна, благородна. Значи, тук се гледа комплексно. Така че космоса не само красота. Като съм бил на ваша възраст, съм чел книжката "Интелигентната вселена". Космосът е много интелигентен. Космосът притежава огромни богатства, огромни енергии. Така че, като се каже космос, това означава и красота, и интелигентност, и енергетичност. Едно комплексно понятие. Значи това е философско понятие, което се развива. Така че сега аз тук с точките, по които ще говоря, и тук виждате горе-долу това, което аз ще засегна. Така, ето го звездното небе. Това е Млечният път. Какво значи думата галактика? Кажете. Да.
Означава нещо с много планети. Това е така. Обаче думата галактика е гръцка, означава млечен път. Значи млечен път на гръцки, значи това е галактика. Тук виждате Млечния път, струпване на много звезди, които са... Ние се намираме малко, после ще ви покажа фигура, малко встрани от този център, от този диска на галактиката. Снимката е направена в обсерваторията в Чили. Значи в Чили на почти 5000 метра е Европейската космическа обсерватория. Казва се Европейска южна обсерватория. Защо Чили? Това е Андите, място, където е първо много високо и второ, където най-малко валежи има на цялата планета. Тоест там в 5 години един път вали дъжд. А за астрономите е много важно да има ясно време. Ако има облаци, пропадат всички наблюдения. Така че това е част от... Те са много телескопи, там е цял космически град. Но тук е просто да видите Млечния път. И тук тази яркост, това е центъра на нашата галактика, в който се намира черна дупка. После ще говорим за тези неща. Това е така една илюстрация от красотата на звездното небе. Следващата фигура. Коя е най-ярката звезда на небето? Кажете. Според мен най-ярката звезда в небето е Орион. Така, вие? Най-ярката звезда е Сириус. Да, Сириус. Ето го Сириус. Най-ярката звезда е Сириус. Ето го Орион. Действително, Орион също е много красив. Той се състои от 7 главни звезди. Бетелгейс е горе. Белатрикс, Ригел, също много горе. Това е много красива конфигурация. Вие виждали ли сте Сириус? Всека вечер, сега зимно време, всека вечер на юг изгрява една много ярка звезда си и отгоре се вижда Орион. Това е много красиво съзвездие. Още древните египтяни са имали такива легенди за Сириус и Орион, Озирис и Изида. Чували ли сте тези неща? Това са техните главни богове, митологично разказано. Учените правят наука, обаче за народа се дава така митологично. Пояса на Орион, тези 3 звезди, които са в центъра, преди години от средната звезда бяха регистрирали периодични сигнали. Това какво означава? Какво означава? Според мен някакво движение, нещо върху на звездата. Значи извънземна цивилизация. Да, нещо такова. Това значи. И имаше голяма сензация, но в последствие следващите експерименти, които правиха, не се потвърди това нещо и заглъхна този въпрос. Така че имаше така големи емоции по този случай. Следващата е пак Сириус и Орион. Ето това е пояса на Орион. От тук бяха фанали сигнали. Това е снимка с по-висока разрешителна способност, направена от космическия телескоп Хабъл. Така, значи вижте, това е Сириус, Бетелгейс, това е Процион. И това е прочут един триъгълник за астрономите. Такава фигура. Ригел, Белатрикс, Бетелгейс, Белатрикс, Ригел. Това е пояса на Орион. Там е звездата Процион. Също е много, много силна и ярка звезда. Има 20 най-ярки звезди на небето. Хубаво е човек така да ги знае от обща култура. Тук поне виждате първи е Сириус, на второ място е Вега, летно време. Над нашите глави има една много ярка звезда. Това е Вега. Тук са третата, четвъртата, Процион също. Така че тези звезди, имената са арабски от средните векове. Те са били много добри астрономи. Следващата фигура.
нашата Слънчева система. Вие вече знаете всичко за нашата Слънчева система. Слънцето, Меркурий, Венера, Земя, вижте колко сме малки, Марс, планетите гиганти, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун. Това каква е тая точка? Да, кажете. Плутон, който беше планета и вече отпадна, не е планета. Защото преди 20 години откриха няколко обекта, които са по-големи от Плутон. И казаха, каква е тая планета, след като намерихме по-големи. Намериха Ерис, следващата фигура. Пак, ето ги, пак са, вие всичко знаете, Меркурий, Венера, Земя, Марс, Юпитер с неговите спътници. Той има луни, спътници. 69 спътника има Юпитер. Грамадна система. Земята има една луна. Юпитер има 70 такива луни, някои от които Йо, Европа, Ганимед и Калисто са по-големи от луната. Това е Сатурн с неговия прочут пръстен, с Титан, много, много голем спътник, който има атмосфера почти като земната. Огромна система и преди години Европейската космическа агенция заедно с НАСА изпратиха специален апарат в атмосферата на Титан, понеже атмосферата на Титан е почти като земната атмосфера. Само че има метан, няма кислород като нашата. Уран, Нептун с техните спътници. Уран има 5 спътника, Нептун има един грамаден спътник Нереида, а тук са тези планети, нарекоха ги планети джуджета. Плутон, Ерис, Церера и други са, ги нарече, вече не са планети, а класификация малки планети или планети джуджет. Според последната класификация, въпреки че Плутон е много важен. Ето нашата галактика, гледана отгоре, тук е галактичният център, в който се намира черна дупка. Виждате, галактиката има спирална структура. Поради въртенето с огромна скорост се върти и това беше основното, така да се каже, откритие на астрономите от миналия век. Но преди повече от 100 години, преди 125 години, беше открито, а това е структурата на нашата галактика. Както виждате, структурата на галактиката е доста сложна. Тя се състои от много ръкави, има много, така да се каже, ето горе, ние сме тук, горе. Ръкава на Орион, тук ръкава на Стрелец, на различните съзвездия. Има една сложна конструкция, сложна конфигурация и астрономите подробно изучават всичките тези образования, струпвания. Да, заповядайте. Черната дупка опасна ли е за живота ни? Не чувам. Черната дупка дали е опасна за живота? Не е опасна. Черната дупка не е опасна за живота. Черната дупка представлява много силна гравитация и човек, който влезе в черната дупка, не може да излезе повече. Какво става? Няма изчезване, няма смърт. В космоса няма такива работи. Имат само трансформации. Влизате в черната дупка, не може да излизате. Потъвате и се отзовавате в друга вселена. Значи, освен нашата вселена, има други паралелни вселени, но повече не може да се върнете. Това е все едно, отиваш да учиш в Америка и край на България. Отиваш там, жениш се, забогатяваш и край, ставаш американец. Така че ако попаднете в някаква черна дупка, но това няма да стане сега, по-нататъка, това са стадии на еволюция, вие отивате в друга вселена. Няма нищо опасно, но там има огромни енергии. Около черната дупка огромни температури, огромни налягания. Ние с тия физически тела не може да се приближиме там по никакъв начин.
Но това е мисловно, нали? Ако някой попадне в черната дупка, какво ще стане? Смъртта е само за Земята, горе има само трансформации. Учени преди 125 години откриха една малка мъглевина. Тази такава стара фотография преди 125 години в американската обсерватория Паломар, най-голямата американска обсерватория, откриха извън нашата галактика, която се състои от 200 милиарда звезди. Представете си, нашата галактика има 200 милиарда звезди. Максималната е в диска, централния диск. Това е Млечния път. Ние сме на края на този диск. Има и хало, по-така разпръснати звезди. Общо е кълбовидна, но централното в центъра е този диск, който е Млечния път. И извън нашата галактика откриха едно малко мъглевина и се чудиха астрономите какво е. И я кръстиха мъглевината Андромеда. Значи това е стара картина, която е от преди 1890 и някоя година, преди 125 години може би. Сега върни напред. Върни напред. Това е мъглевината Андромеда и когато се изстреляха космическите телескопи, аз после ще ви покажа някои от тях, т.е. цели... Вие ходили ли сте на Рожен? Да. Така. Това цялото, този голема двуметрови телескоп, цялото това да го изкарате горе в космоса на 400 км. Как си представяте това нещо? Това е космически телескоп Хабъл. Той е 2,5 метра, даже по-голям от Роженския. Разбира се, то не се изстрелва изведнъж. Постепенно на части се изстрелват, горе ги сглобяват и се получава един голям космически телескоп Хабъл, изстрелян 1990 година, преди повече от 30 години и дава изключително хубави снимки. Той снима вече в детайли и се оказва, че тази мъглевина Андромеда, това е една грамадна галактика, по-голяма от нашата, която има 300 дори 400 милиарда звезди. Освен това, тя има 2 спътника, които са пак галактики, но по-малки галактики. Да кажем, по няколко стотин милиона звезди. Така че това е едно най-красивата, единствената галактика, която се вижда с невъоръжено око. Който има добро зрение, при много ясна нощ от мусала, може да се види тази светла точица Андромеда. Това е пак галактиката Андромеда с нейните спътници, с нейните 2 други галактики, пак от космически телескоп Хабъл. Фактически Андромеда е най-голямата галактика около нас, която заедно с нашата галактика и още няколко образуват така наречената местна група галактики, които са част от Млечния път. На всички посоки, където да насочим ние виждаме изключително много галактики, които образуват така наречената Вселена, което образуват наблюдаемата от нас Вселена. Това, което ние виждаме. И какво виждаме ние в тая Вселена? Виждаме, че всички звезди се отдалечават от нас. Значи и Андромеда, и другите галактики, всички се разбягват. Тоест, като че ли Вселената непрекъснато се разширява. Значи ние имаме една разширяваща се Вселена. И тук схематично е показано, тук в центъра Слънцето, нашата Слънчева система и просто с телескоп какво виждаме? Виждаме тук различни галактики и те са означени с малки буквички, различните звездни обекти, които образуват така голямата Вселена, наблюдаемата част от света, който ние го виждаме, и по-нататък не можем. Защо? Защото тия граници се разширяват със скоростта на светлината. Значи просто с огромна скорост се наблюдава разширение на Вселената. От тук учените казват,
ако върнем назад цялата история, значи Вселената е била по-малка, и ако върнат назад 14 милиарда години, всичко е било една компактна маса, но с огромна маса и огромна температура. Следващото. Така, и се оказва, че Вселената преди 14 милиарда години, цялата наблюдаема Вселена е била концентрирана в една точка, нарича се точката на Планк, с огромна температура и огромно налягане. И преди 14 милиарда години става едно огромно избухване. Това е така наречения големия взрив. И образуват се елементарните частици, протони, електрони, неутрони. Постепенно се разширява всичко това. Разширява се. Тук започва да се образуват първи образования, първи звезди. Тук първи галактики. Ето ги първи. След това слънчеви системи и така нататък. Значи имаме една Вселената. Миналия век се считаше, че Вселената е статична. Ние наблюдаваме звездите, наблюдаваме галактики. Една много красива картина. Оказва се, че това е една много динамична картина. Че Вселената непрекъснато се разширява и стават много динамични процеси в нея. Тук се намесва и теорията на Айнщайн, за нея ще говорим пак, който описва в своята теория създаването, еволюцията, развитието на Вселената, как тя се разгръща и накъде отива всичко това. Значи решенията на уравненията на Айнщайн дават, в зависимост от величините, които ние поставяме, плътност на веществото в междузвездното пространство и в междугалактичното пространство и така нататък, два модела. Единият модел на непрекъснато разширяване, а другият модел, аз също така съм привърженик на него, модел на пулсираща Вселена. Т.е. че Вселената се разширява, тя ще стигне до някакви огромни размери и след това започва отново да се свива. Започва отново свиване. Т.е. както сърцето. Нали? Сърцето се разширява, стига до някъде и се свива. Разширение, свиване. Една пулсираща Вселена. Това е по-правдоподобната картина, но в момента ние се намираме в период на разширяване. Или както човек вдишва въздух, нали, напълно издишва. Вдишва и издишва. Просто това е като едно дихание, вдишване и издишване. Пулсираща Вселена. Това е едно от следствията на теорията на Айнщайн. Да, следващото. Тази теория беше създадена в 1915 година, значи преди повече от 100 години. Обяснява много явления в Вселената. Има много критики, но в момента няма по-добра теория, която да обяснява така явленията в нашия свят. Дори и черните дупки, дори реликтовото излъчване. Това е излъчването, което е оставено в космоса след големия взрив. Така че тя обяснява добре тия неща. Сега, тук тази картинка какво представлява? 6 минус 3. Колко е 6 минус 3? Обаче Айнщайн, вижте как се изплезва. Казва не. Затова аз казвам парадоксите на Айнщайн. Значи в тази теорията на Айнщайн има много парадокси. Какво значи парадокс? Това означава една истина, едно твърдение, което е обратно на нашето обикновено разбиране. Значи някакво нещо... Ето, например, това е един парадокс. 6 минус 3. Но тук той говори за други измерения. Нали? Ние в кое измерение сме ние? Трето измерение. Нали? Ние сме 3 измерения. Имаме височина, ширина, дължина.
четвърто измерение ние не виждаме. Толкова са ни нашите възможности. Сега, парадоксите на Айнщайн, ето, например, един парадокс. Вселената е безкрайна, но има форма. Това, как го разбирате това си? Кажете. Ако е безкрайна Вселената, няма как да има форма, след като тя се разширява навсякъде нагоре, надолу, наляво, надясно. Така, това е за нашето тримерно пространство. Нали? Но за четиримерното не е така. Ние не го виждаме. И Айнщайн, той е изнасял своята теория, много лекции, много сказки. И отива при децата. Той изнасял лекции при децата. И казва, ако децата ме разберат, значи моята теория е верна. Това е неговия, така да се каже, неговия критерий. Той дава следния пример. Представете си една окръжност. Всички си представят. И по нея се движи една боболечка. Тя се движи, нали, свободно за нея. Това е много, тя е с по-малко измерение. Тя е двумерна. Не вижда третото измерение. И ние питаме тая боболечка, има ли край вашия свят? Тя казва, не, моя край е безкрайен. Нали? За нея това е безкрайен. Обаче за нас този кръг има форма, нали? Има граници, има диаметър, радиус и така нататък. По същия начин, ние не виждаме, ние се движваме по тази окръжност, по Вселената, обаче ние не виждаме нейната форма, не виждаме и нейните граници. Но тя има граница. Границата е 14 милиарда години. До тук тази разширяваща се Вселена до толкова стига. Въпросът е, че пространство-времето, значи Айнщайн въвежда четвърта координата, освен пространствените три координати и времето, има известно изкривяване. Това изкривяване, това вече ние не го виждаме. Тук трябва вече ясновидство или трябва шесто чувство, четвърто измерение, за да се види формата на Вселената. Но това е един от парадоксите на Айнщайн. Затова 6 минус 3 равно 6. Нали, за нас това не е така. Но и той, вижте как се изплезва, защото той казва, има и други измерения, има други пространства. Светът е особен. И той дава, например, следния пример. Ако един стрелец стреля и изстрелва един куршум, тъй като пространството, куршума върви, правим мислен експеримент. Куршума продължава, но тъй като пространството се закривява, този куршум изминава огромно разстояние и пак стига до същото място. И затова Буда, който е духовният учител на Азия, на азиатските мъдрец, казва, убиецът ще бъде убит. Значи, когато стреля, този патрон след това отива в неговия гръб. Значи загива от собствения си патрон. Който нещо открадне, това е някаква енергия, нали? Някаква мисъл. Отива и се връща към него, ще го оберат, ще го крадат. Това са постулатите на Буда, нали? Но които Айнщайн ги обяснява. Това са тия парадокси. Неочаквано нещо. Понеже нашето пространство има кривина. Не е линейно. Земята каква е? Кръгла или плоска? Как ще докажете, че Земята е кръгла? Нали? Вие сте учили. Как ще докажете? Един параход, нали? Когато се приближава, първо виждате комина, после горната част и така нататък. Понеже има закривяване на Земя. По същото начин цялото пространство е закривено. Там някой много дига ръка на последния ред. Иска да пита нещо. Аз не разбирам едно нещо. Нали Земята е кръгла? Тогава хората, които живеят от долната страна, тъй как въобще се държат на краката? Ами, гравитацията. Значи гравитационната сила ги задържа. Нали? Например, нощно време, ако излеземе навънка, ние висиме надолу, обаче това ние не го усещаме. Значи гравитацията ни поддържа, така че през деня ние сме с главите нагоре.
спрямо Слънцето и спрямо Земята. Нощно време ние сме с главите надолу, но това не се чувства. Това се гравитацията ни задържа и не може да паднем. Говорихме за най-яркото доказателство, че Земята е кръгла. Това са слънчевите и лунните затъмнения. Ние преди скоро имахме едно слънчево затъмнение, но то се видя от Америка, тук не, на 14 октомври беше. И на 20 октомври ще имаме лунно затъмнение. И какво значи лунно затъмнение? Слънце, Земя и Луна. И сянката на Земята пада върху Луната. И ние виждаме формата на Земята проектирана по време на лунно затъмнение. На 28 октомври ще имаме лунно затъмнение, така че това са доказателства. По същия начин пространството в Вселената също е закривено и това дава възможност за ред такива необикновени явления за нашия ум. Но всъщност така се развива науката. Сега, има ли извънземни цивилизации? Как мислите ви? Да. Някой каза не, нали? Да. Тия грамадни телескопи са насочени към Вселената, за да търсят извънземни цивилизации. Те излъчват сигнали, това са огромни телескопи, насочени. Това е един огромен проект от американеца Карл Саган, не знам дали сте чували, който даде началото на проекта SETI. SETI – Search Extraterrestrial Intelligence. И от 30 години се правят усилени наблюдения, търсят извънземни цивилизации. Ето тук също един такъв радиотелескоп, насочен. Това е Млечният път, галактичният център, ви вече знаете. До сега не са открити, никой не е отговорил на нашите сигнали. Даже учените, някои се отчаяха и говорят за мълчанието на космоса. Значи космоса не отговаря на нашите послания. Защо е това, не мога да кажа. Дали те ни считат, че не сме достатъчно напреднали или недостатъчно морални. На Земята се водят в момента, ако отворите Google, ще видите 41 въоръжени конфликта и войни. В момента има на Земята. Ние не ги знаем там в Америка, как в Африка. Войни. Дали това е причината, не мога да кажа. Но няма отговор от извънземните цивилизации. Кажете. На Марс всички знаят, че може да дава теория, но има химикал, който се намира на нашата планета само след световна война, след бомби, такива. И там се намира на Марс. И теорията, че може там да има много лоша война, цяла Марс да се върви, да има симулация, но само всички са умрели, починали и останали хора само отишли към нашата Земя и оттам почна другото поколение. Да, това са такива, казва се, теория на конспирацията. Тоест, да, никой не знае, предполагат. Може да е така, нали? Защото на Марс откриват грамадни пирамиди, откриват такива изкуствени канали и така нататък, а няма хора. И предполагат, че имало някакви войни и оттам съществата са се преселили тук. Но това не е доказано научно. Кажете вие. Там. Например, ако минеш през черна дупка и не можеш да се върнеш, там би било възможно да има. Да, разбира се. Вие сте много интелигентни. Вие сега, значи, има и такова мнение, че извънземните цивилизации виждат, че земляните са много агресивни, но Земята върви към подобрение, към еволюция, усилване на морала. Идва нова епоха, епохата на Водолея. Така че явно вие ще направите връзка с извънземните цивилизации. Така ми се струва. Вие сте по-благородни от сегашните, които се готвят само за война. Сега,
всичките тези открития станаха възможни благодарение на космическите апарати, които бяха изстреляни в космоса. Това е първият изкуствен спътник на Земята, изстрелян на 4 октомври 1957 година, преди 66 години. И от тогава, на 4 октомври, всяка година се провежда Световния космически конгрес. Тази година той е в Китай. Мои сътрудници, мои доценти заминаха за там, още не са се върнали, защото той е далече. И се обсъждат всички космически въпроси. Следващата на след 57 година, значи 58 година, това е първият американски изкуствен спътник на Земята, който също направи много важни измервания и открития. А след това, през 1961 година, за първ път човек полетява в космоса. Това е първият космонавт Юрий Гагарин, който на 12 април 1961 година полетява в космоса. От тогава, 12 април е Международен ден на космонавтиката и авиацията и всички космически институти, центрове празнуват този ден. Той е ден на отворените врати. За нашия институт също. Института за космически изследвания, отворени врати. Може да посетите на 12 април, да видите нашите лаборатории там, дронове, самолети, уреди, апаратури. Това е първият американски космонавт. Следващата година, 1962 година, излетя американският космонавт Джон Глен. 1969 година за първ път човек стъпи на Луната. Това е Нил Армстронг, американски астронавт. Значи американците наричат астронавти. Руснаците ги наричат космонавти. И ние. Какво значи космонавтика? Навтика, пак е гръцка дума, плуване. Значи космонавтика значи плуване в космоса. Американците казват астронавт. Плуване в звездите. Не е така точно, защото звездите са 1000 градуси. Там трудно се... А французите казват спасенавт. Еспас е космос на френски. Китайците ги наричат тайконавти. Но това са, значи, астронавти, използваме американския термин, защото са американци. След това бяха проведени 7 лунни експедиции. Това беше преди повече от 50 години. И американците се разочароваха от тия експедиции и от тогава не е стъпвал там човешки крак. Значи не бяха доволни от Луната. Огромна пустиня, нещо зловещо почувстваха и повече не са се връщали там. В България също има двама космонавти. Георги Иванов и Александър Александров. Те бяха в нашия институт. Даже Александров беше известно време заместник директор на института. Те учиха там, правиха дисертации. Искам да ви кажа, че никак не е лесно да си космонавт. Те много години изучаваха тия космически науки, правиха дисертации, много тренировки, много упражнения, за да станат космонавти, за да добиват тия навици. Така че една много интересна, благородна професия, обаче доста трудна. Емануеле, може ли да дойдеш сега? И аз служи сега. Значи космонавтите, главната част на космонавтите, това е тази каска, която осигурява кислорода, осигурява всичко на космонавта, защото в космоса няма въздух, няма кислород. Нали? Също така, от тук се подава храна, всичко се подава, така че това е един важен елемент. Освен това, цялата им, те се намират в едно специално облекло, освен този скафандър, имат специално облекло, което ги пази от радиацията. В космоса има изключително силна радиация. Сега, бяха изстреляни много космически мисии. В момента най-голямата мисия от тях
освен многобройните спътници, руски, американски, японски и така нататък, е Международната космическа станция. Тя е голямото чудо. Един град над нашите глави, на 400 км над нас, лети Международната космическа станция. Ето Международната космическа станция. Тя се състои от много елементи, много части. Има руски сегмент, американски сегмент, европейски, японски. Ето е пак Международната космическа станция, която е снимана над Земята. Тук са континентите и пак Международната космическа станция. Виждате различните елементи. Европейската космическа агенция има свой сегмент, но италианците, въпреки че са Европейска агенция, имат отделен сегмент Да Винчи. Тук виждате как совалката се приближава към Международната космическа станция, закачва се за нея и натоварват на нея храни, продукти, вода и така нататък, а взима други апаратури, взима измервания и така нататък. Тук се закачва закачване за руския сегмент. Следващата космическия кораб Съюз, който се закачва. Ето отвътре как изглежда Международната космическа станция. Стая с много апаратури, с много телескопи, наблюдения, измерват електрически полета, магнитни полета, частици, радиации и така нататък. Тук е една астронавтка от Европейския съюз, прави снимки от Международната космическа станция с специални апарати с много висока разрешителна способност. Виждате ги как са наредени от различни нации. Всички се събират и във всеки сегмент, руснаците в руския сегмент спят. 3 руснака, американците в американския сегмент, но от време на време се събират. Ето ги тук, когато с космическия кораб Съюз, тогава само той работеше, 2 руснаци и 1 американец отиват горе в Международната станция, американецът остава и руснака, а други се връщат. Значи непрекъснато, някои стоят по 6 месеца и се връщат непрекъснато. Така че едно такова има, защото те са доста уморително там, да престоят там. Бяха изстреляни и голями космически телескопи, освен космически телескоп Хабъл, за който аз казах, космически телескоп Спицер. Миналата година беше изстрелян космически телескоп Джеймс Уеб. Ето това е голямото чудо, последната технология, най-високата технология. Това огледало, вижте колко е грамадно, то е като такива пчелна пита. Всяка една кутийка представя едно огромно огледало. Значи, това е сума от 16 огледала. Тук е фокуса. Това нещо е грамадно като един 6-етажен блок. Намира се на 1,5 милиона километра от Земята и прави уникални снимки. Следващата. Значи, това е първата снимка миналата година, на 12 юли, получена от космическия телескоп Джеймс Уеб. Тук вие виждате тия точици. Всичко това са галактики, които са разположени на границата на Вселената. Значи той проникна най-дълбоко в космоса, космическия телескоп Уеб, почти до границата на Вселената и практически това е най-ранната част на Вселената, каквато тя изглежда преди 14 милиарда години. И накрая само едно изречение. Вече всеки може да лети в космоса. Първият космически турист беше на руския кораб Съюз 2001 година. Това е Денис Тито, американски милиардер. Разбира се, трябва да е милиардер. Билета струва 20 милиона долара или 40 милиона лева. И това са 2 руски космонавти, които го обслужват, които го хранят. Той като бебе там. Защото там е безтегловност. Ако влезеш вътре, отиваш горе на тавана. Не трябва да те регулират, да те управляват. Значи вече се появява нов отдел космически туризъм и всеки може да стане турист и да отиде в космоса. Разбира се, също съответното заплащане, което включва целогодишно обучение там, завършване на космическия университет, много тренировки и много упражнения и натоварвания. Не е много лесно, но някой от вас може да полети в космоса. Между другото, един български бизнесмен, той работеше в нашия институт,
направи фирма, забогатя. Красимир Дачев се казваше. Беше в този отряд на космически туристи, но май не полетя нещо. Дигнаха цената на 35 милиона долара, 70 милиона лева и не успя да полети. Горе-долу това е, което искам да кажа. Може много да се говори за космоса, може още часове, но времето изтече по програмата. Ако имате някакъв въпрос... Искам да питам нещо за Слънцето. Да, кажи. Слънцето бяло ли е или е оранжево-жълто? Слънцето притежава всички видове енергии, които съществуват, но ние, нашето око, го вижда като жълтениково такова. Това зависи от нашето око. Всъщност Слънцето излъчва инфрачервени, червени, зелени, сини, всички видове лъчи. Също така излъчва радиовълни, излъчва рентгенови лъчи, гама лъчи, космически лъчи. Той е един огромен резервоар на енергия и фактически, когато тия космически телескопи го снимат, те го снимат в определена дължина на вълната. Значи има червена, синя, зелена, но то е интегрално. Значи слънчевата светлина ние виждаме бяла, понеже е смесена от всичките цветове. Затова е... Да? Аз искам да питам нещо за гравитацията. Да. Извън земното поле няма гравитация. Да, няма. Вътре в земното поле има гравитация, нали? Да. Някой знае ли как се е създал космоса? Не чух. Знае ли как се е създал космоса? Космосът се е създал от една точка. И избухване, големия взрив. Сега, кой е сложил там тая точка, това е вече въпрос, вие трябва сами да си отговаряте. Нали? Тук сами трябва да отговорите. Както, например, аз показах, може ли да покажеш планетите в началото? Планетите. Значи планетите, ние ги видяхме на размерите. Разстоянието от Меркурий до Слънцето, Венера до Слънцето, Земята и така нататък са строго математически определени. Примерно 1 към 2, към 3, към 4, към 5, към 6. Кой ги е подредил така? Нали? Вие ако хвърляте няколко зара, как се нарежда? Тук вече вие мислите, защото кой ги е подредил по този начин? Не е ли Слънцето най-ярката звезда? Понеже е много близка до нас. Слънцето е много близко, затова е най-ярката звезда. А Сириус е 22 пъти по-ярък от Слънцето. Значи има още по... Да. Има още по-ярки от Слънцето. Другия ми въпрос, който ще е да ви питам, колко съзвездия има в космоса? В космоса има, в нашата галактика, има 200 милиарда звезди. А в целия космос има 200 милиарда галактики. Като нашата. Да, имам предвид, когато гърмат звездите, колко повече звезди се създават? Ами виж, те непрекъснато се раждат и угасват. Раждат и угасват. Така че това е както при хората, нали? Раждат се и умират. Да. Но общо взето човечеството нараства. По същия начин и в космоса. Има звезди, които угасват и се раждат. Непрекъснато наблюдаваме раждане на звезди. Космическият телескоп наблюдава непрекъснато. Довиждане, моля.